На следващия ден обходихме един от местните известни крайбрежни квартали, носещ името Менли, където разбрахме, че и кучетата са много модерни. Вижте, заблежете, моля се. Вижте, това е някакъв кокер шпаньол. Австралийска мода. Да, както казах и преди, Менли е известен с това, че е един от най-известните и популярни плажни квартали в Сидни и е дом на първото световно състезание по сърф през 1964 година. Вижте какъв гущерък бат. Тук прešляпа пред нас. Значи вървим си, виж как се пече на слънце. Мале... Жеси, минавай? Жеси няма да минава. Друго от нещата, което нямаше как да пропуснем, беше да се изкъпем в един от множеството изградени на самия бряг солени басейни, които предпазват местните от опасните течения и акулите. Дъното е натурално, опипах го, не е много дълбоко, водата гарантирано е солена. Дълбочината е до тук, така.